Здравейте! Имаме точно 60 секунди да ви представим новото предложение на Remax, а именно жилище в ето тази ЕПК сграда. Изключително здрава и масивна, както сами можете да видите. А апартамента е подходящ както за вашият нов дом, така и за вашата нова сигурна инвестиция. Сградите от този тип строителство са едни от най-надежните в България, тъй като те са монолитни. Това ги прави с добра топлоизолация, добра шумоизолация и с по-дълъг живот на самата сграда, което ги отличава от панелните и от новите строителства. Елате с мен да ви покажа апартамента. Апартаментът е просторен за квадратурата си, като разпределението му е следното. Голям хол с отделна кухня и голяма тераса, което го прави различен от останалите едностайни апартаменти от този вид. Терасата е с източно изложение, което ви дава пълна светлина през целия ден, а гледката, както сами можете да се уверите, е просто невероятна. Жилищата в ЕПК сгради като тази са рядкост. Този имот притежава абсолютно всички качества да стане вашият нов дом или вашата нова инвестиция. Какво чакате още? Обадете ми се още сега, за да организираме оглед и да се уверите сами в качествата на този имот.